Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Днес ще правим отново реакция на Диви и Красиви. Но Далета. Сме в леглото, където очакваме Ники. Тя ще дойде между другото. Да, чакаме да дойде в нашия канал да правим реакция. Нямам търпение. Твоя канал. Да, той вече... Не знае дали аз съм в тази реакция. Трима човека за реакция е too much. Не, кажете просто не... в коментарите, дали трима човека е прекалено много за реакция. Просто е страх. Не, ме е страх. Страх е. Мечка, страх мен не. Страх е. Както и да е, подготвила съм един буркан трошия, специално за нея. Тази трошия... Буркан, това цяла кофа. Окей, значи няма да има недоволни, Николета. Само да кажа, че тази трошия съм я правила аз. С мама. Така че... Николета, ще уважиш моята трошия! Тя иска суши, брат, не трошия. Това вече е прекалено селско трошио. Така. Хора, вижте ми тениското. Ау. Че напълзо, писава вече. Така, да, надявам се, че няма да има някакви бъгове. Не се надявам. Оле, виж кой яко се вижда. Бъгна. Така де. Let's go. Бъгнал е. Кой е бъгнал? Що? Не знам. А, не. Добре, я. Това ще трябва да го отрежеш. Добре. Аз ще го отрежа. Оф, направо ми писна с това обиде с хора, ако ще ми вярвете. Знаеш, какво ще направя? Вау! Damn, so smart move. Ще го гледаме на малко екранче, ли? Така ще го гледаме. Вау! Не, няма да гледаме така. Няма да бъгнем, аз съм го правила, бе. Приятели... Тея! Тея! Хареса обаче. Тя на такива игрички, ме много ми харесват. Не, да това мазна. Мазна. Седни, опани сте както мен. Ама ти виж, това казвате си дем от бански, а така. От къде знам какво се случва? Ай, това е по-нещо брутално. Тук с нещо става между Симо и течето. Нищо не чувам. Не, то си от епизода има много силна музика. Не, държи те. О, сега ще им слушаме музиките, някакви изпълнители. Да. Е, не. Какво ще стане според вас? Каква ще е играта или? Еми да, каква ще е играта? Кой за кой ще гласува? Ами ние сме си четири вата реално. Николета с гучето пак. Я виж какво пише на татуировката. Сеул... Има и долар, долара го одобрявам. Какво е това? Сеул? Сел was born... Бел. Бел was... Абе, не знам. Добре, не. Жорката ще кажа. За кого смяташ? Жорката мода не го казва, като си. Е, гледна твоя компютър и от той мода гледаме на OBS. Ами, според мен, първо трябва да изчакаме да видим. И компютъра ти да гръмне, защото стримаш AirPlay на този видео. И то като го ерплейваш... Хора, няма... имаме технически проблеми не, с... Не, нямаш, просто имаш MacBook, хора. Кажете и на който разбира, че MacBook-а не става да рекордваш едночасова реакция. Да, просто ми се дайте парите за MacBook, това е. Да. И не вземе право да дава гривна, то това е ясно, че трябва да се избира между един от нас дават, кой да продължи или евентуално да... О, тук някой май не искаше отпада. Тойо. Да. Говори с моята открита коалиция преди малко. За присъщата церемония и сега ще изкажа какво мислят. Какво да направим? Тя ще винаги е толкова усмихната и съмежлива едновременно. Прекалено усмихната. Всеки път човек седят всички на масата, те се кажат и тя отстрани. Може да и харесва. Благодаря, че обстанам.
Симо, да мафия бос. Аз вчера казах какво смятам за него, казах, че прекалено много брънка и това не ми харесва. Вау, как е ръката. Не изглежда... Много не свечи сигурно в лицето и много да. Да. Така че това не е ясно на това, аз какво мисля за него. Но е уверен, че ще си дам гледната на него. Така че сега ще видим кой ще загуби правото си да гласува. И смятам, че Иоанн може да се тръгне община царяването заедно с неговия наш приятел, стратег, най-големите стратеги на предаването. Георги, да се тръгнат заедно. Георги, по какъв стратег е? Брат... Смятам, че добре върят нещата с нашия план да се тръгнат. Разбрахме се, намерихме се опирам. Гоша от почивка, бе! Той Юри, колко последователи имаш в Инстаграм? 48. Аз мисля, че така да се случи. Точно се случи, няма толкова вариант, аз не виждам. Да. Добре. Значи сега чакаме играта. Айде, отиваме. Ооо! Сники сме я покажи, кога гледаш, я покажи. Ники, наблюдаваме те! Чакай, ти сега какво столкваш? Част от хората тук, точно поради факта, че между нас почти няма нещо, което да разклати отношенията ни за момента. Има хора, на които сме фаворити. 1000 последователя, браво, Георги, и аз имах толкова в 6-ти клас. Смисъл не повече, но има една голяма част от хората, които ни се дразнат. Илана, имам един въпрос. Нормално да ли се дразнат? Дали си харесваш Симона и дали се опитваш да я настройваш? И да говориш с нея. Body language, да виж го, виж го. Ти с нея, само това ме интересува. Агресива съм. Напрегнах се. Напрегнах се. Брат, какво си учила? Валентино. Да, Валентино 2010, това от Илиан си. Не бе, Валентино е. Не, то е истинско Валентино, май. Няма как да разбереш така. Бе да, то може и да е от Илианца, верно. Казах ти вчера, на Николета кучето е най-доброто. Мен е кеф и между другото. Второто нещо, което е, никой не се опитвам да настроявам. Аз си казах мнението пред всички за теб. Казах кое не е пристойно мъжко поведение. Споделил съм го и с нея да я настроявам. Изобщо казах ти, че има глава на раменете. И тя сама може да избере кой човек. Бре, май го са това. Аз не съм човека, който ще се моли, ще се бута там, където не му е работа. Да, бе, да. Демек, той иска да каже, че няма да се бута там, където не му е работа, но през цялото време това правиш. Да. Няма как да стане. И този епизод тъмбнейл е с него Симона. Теле? Да. И пише, моля те спаси ме. И е Симона при него, как сте кушни или нещо такова. Няма как да го виждате. Да, и на двамата. Заедно, да, абсолютно. Ама ти пак не ми отговаряш на въпрос. Харесваш ли Симона, да или не? Не, че видно. Лъже. Просто има жени... Лъже. Да, споко. Те всичките първо нападнаха Симона, па после никой не я харесва. Смешници. Визуално Симона беше една от тях. Но аз в момента... Според мен е, тия, които ще бъдат на финала са Николай и Симона. Да, но... И още някоя друга двойка. Николета. Николета 100% е на финал, тя е ясна. Си имам вътрешна информация. Шегувам се да не си помести нещо, да тръгне тук някакъв слух, фалшиви новини, жълтата преса. Ама тя Николета с кой е мачната? С никой? Е с тоя... Рич сега ще се мачне. С тоя. Да, ама сега ще се мачне с Георги, защото той... Не, да. Ще... не, те ще преебат Илан сега. Да би да, и тя пак остава с Георги, защото няма как да е сама. Ако той тръгне? И той ще си тръгне. Но дали? Може би не, той е доста. Дали? А дали сега той е Симона? Пусни го. Какво? Да, какво дали той и Симона? Човек кавара с него и Симона, представи си. Той според мен ще е ходил да говори с нея. Дай да видим. Или нещо е кликбейт. Може да е тежа кликбейт. Ще съм си с Елена, ти си с Симона. Okay. Дори да има чисто визуално харесване, както и от нейна страна съм почти сигурен, че може би има. Това не означава, че... Ама че е нагъл! Какво му е на хото, бе? Ама че е нагъл! Страна, съм... Ааа... Еми уж накрави го. Не бе, някаква рана все едно. Може нещо да го е охапал. Сигурен, че може би има. Това не означава, че вие си нямате отношение и ние си нямаме отношение. Аз да тръгна нещо да правя, това някак да стане. Тоест, ако тя те подтикна, ти би поддал или оставила, не? Не знам, бих преценил. Не знам, нали не харесваш. Какво означава не знам първо? Харесва ми въпросите колко точно са зададени на... Да. На този смухал. Мухлясал. Е, защо мухлясал за кочин? Той? Не, този. Не, Николай е топ. Значи Николай, хора, честно, ако Николай гледа това, искам да ти кажа, че много те харесвам в началото.
Много такъв някакъв ми беше... Май живе в хаджата. От хаджата! На първоначално ми се стори много мека китка и си викам, то какво прави тук, търсиш жена или мъж? Обаче в момента много ми харесва поведението му, харесва ми отношението му към Симона. Да, и аз ми гледам лайфата в ТикТок, докато акаш. Да. Докато акаш? Да. Аз не съм много харесвам. Ево, пич, ако гледаш това... Топ си. Но зависи какви са ми отношенията с себе. За сега. И колко дълбоки са те. Защото аз в тази мишка. В кой съм влюбен и в кой не. А за сега какви са ти с нея отношения? За сега са стабилни. Окей. Аз с Йоан и Ники не си говорим. Аз и Ники не си говорим с Йоан и Йоан не си говори с нас. Което за мен не е окей, тъй като аз искам да си говоря с всички тук. Не искам да знам, че има някой човек тук с нас, с който трябва да знам, че трябва да поминавам, с който трябва да се съобразявам и да помниш, не си говоря с него и така нататък. Има право малко. Това създава напрежение между нас, което аз... Ма няма как да се харесваш с всички. Това е. Еми не да се харесваш, ама пък чак тотален игнор се носи пети клас, малко повече идва. Все пак вие сте постоянно заедно. Много е хубаво. Кам, че го отлича на опит. Кой посигнирува ти? Аз ли? Ронси, Елеонор, Котарачето, Веси. Накрая вече говорим. Накрая, нали? Е, накрая това не е. Ронси. Казах ли Ронси най-вече? А, каза Ронси. Да. Три пъти. Да. Ронси, много поздрави, мила. Да, много поздрави. На мъжа ти. Не давам 100%. Който държи София. София е моя. София е моя! Нали, за любов, за нашите отношения като цяло и така нататък. Не обичам интриги толкова. Ако вие ги обичате. Това не е интрига. Или за мен. Ти не можеш да се пръснеш като Ванко. За мен. Кой с кого се кара? Добре, за мен. Голям мъж. Кой с кого се кара? Ами, дръжа като да пъде. Именно това. Мама. Ами да. Ами да. Искам направо... Николете е по средата, брат. Искам Симона, искам направо да го изяде с парцалите. Това, че ще го знаеш, ще ми... Мале, много се напинах. Леле! Не, изгубих си яйко, спри го. Чакай, молеца, намери го. Намери ли го? Добре. Записва ли? Записва. Чува ли се камерата? Така, че не се... Чухте ли го това? Хора, очаквайте... Значи искам да кажеш долу в коментарите дали искате Анджела Ташва да направи влог от истинското село Шишенци, защото тя не желая да ходи, но аз искам да отида и няма как да отида. И да снимаме влог, искате ли? Я напишете в коментарите, искате ли да Анджела Ташева да остане 24 часа в село Шишенци и да спи на улицата? О, да, и потъмто ще ходим на гробищата и ще чуваме заводците. И ще викаме, снимаш ли това? И ще взимаме интервюто на бабите да ни разказват истории. Визуал ще стане брутален. Човек, повярвам, че имаш много гледания. Ти не ми вярваш, затова... Оставете коментар, ако искате Анджела в Шишенци. Защо не иска да говориш с нас? Изяж го! С нас? Защо? Той... Ама за мен е важно да се изясним, аз не... Айде да се изясним. Тази лична ти отива на тази осанка и на това, което претендираш, че... Обаче има химия в караницата им. Кобика на тази осанка. Ама не, тя е права. Виж го как изглежда, колко е висок. И като жиличка. И се държи точно като някоя девойка. Ти от кога употребяваш тази дума? От винаги употребявам думата пичагин. Девойка за първи път, значи за първи път я чувам да го казва това нещо, канаве. Аз няма да говоря с вас, какво значи това? Еми всеки човек избира с кой да говори и с кой не. Избираш ти. Изглежда се едно от тя всеки момент ще го шибни и ще му отвърти главата на 360 градуса. Да, но. А да но, ме надали. Маски, за целият скандал в Patreon. Каква маска слагам аз? Аз съм една от най-откровените. Ало, така ли? Да, категорично. Значи, само едно ще ти кажа, че чета между редовете моето момиченце. Моето момиченце, майко, аз вече съм го изпукала, вече съм полудяла, вече съм се разкрещяла. Кеф, ма колко е хладнокръвна. И значи много грешно.
грешно, ме разчиташ мен. Да, така ли? Абсолютно. Добре. Не трябва почваш да крещиш такава ситуация. Това е един от моите минуси в характера ми, че ако някой започне така да ми говори, аз директно избухвам и няма да му позволя да е тъшкан отгоре ме, както той е в момента. Не, ти ще си толкова спокоен, че той ще побесне. Да. Примерно аз като се изнервя и някой като е спокоен срещу мен, много се изнервям. Да, ако изнервя, пак се изнервяш. Ма в двата варианта се изнервям като цял ден, за аз съм изнервен човек. Сега като е спокоен, примерно сестра ми, като аз си крещя, тя седи, да, добре, направо по дяло. Развикай ми с нещо, обсувай ме, басти, той един скандал не може човек да направи. Дошли сме да правим скандали! Ще ти не желаеш комуникация с половината къща. Аз си знам с кой си. Ще имам комуникация и склане. Ти си сигурно с няма да бъдеш от тук на там една от тях. Що? И така съм си преценил. Ако иска нещо да ми каже, ме го каже точно, ясно и кратко, наистина. И да се разберем. Приятно изкарваме с Ники. Беше ми приятно да си говорим. Брат, седно аз в седми клас. Same shit. Като се карах с 6 теми човека, защото се беше от 7 човека. Той е ревнувал. Това достатъчно ли ти? Не, пак казвам, твоето поведение да ми е мъжкарско. Добре. Няма какво да говоря с човек, който ми претендира колко е мускулес, колко е голям, колко е зрял, колко си зряла жена, а в същото време се държи като малко момченце. Добре. Еми не е добре. Това е, ти трябва да си помислиш. Добре, си. Защото ти във всеки един момент, който ти стане малко по-напечено, аз няма да говоря с теб. Ти за Елена така казваш. Аз вече категорично няма да говоря с теб. Аз отказвам. Правя. И какво ти на следващия ден? Тя Симона винаги я прави. Аз очаквам, че тя да иде. Ма наистина сте стали мъде. Симона е най-умната. Тя си мълчи. Аз мисля, че тя е най-голямата. На години, знаеш ли? Не знам. Май е най-възрастната. Смисъл, не възрастна, най-зряла. Да. Най-голяма. И най-умна. Ама няма значение, важен е крайния резултат. Абсолютно. Тоест ти плюеш върху думите си. Ми не е точно така. Точно така е. Знаеш ситуацията с Елена каква беше? Ако не се беше случила тази ситуация, може би изобщо този разговор в момента нямаше да го водя. Аз просто не мога да съм сигурен в хората, които са вътре, тъй като нито ги познавам, нито се познаваме до такава степен, че си имаме доверие всички. И точно не си така. Причина, аз съм започнал да комуникирам на всякакви теми с различни хора. Що се приближава? В ти ме нападаш по много интересен така начин. Ама защото аз не съм... Виж му панталона. Само аз не го виждам хора. Не видях. Не го бях видяла, докато ти ми казах. Добре, окей. Само искам да ви кажа, че аз готвя пиле с ориз за жена ми. И ще трябва да стана да видя манджата, така че жена ми ще продължи да реактва. Аз съм бърза една минута и да, се връщам. О, да, собствена реакция. Чувствай се. Ти ги прекъсваш, това, че просто явно не ти е удобно. Аз мисля, че моята връзка с Ники по никакъв начин на теб не ти харесва и не те устройва. То на него нищо не му харесва. Защо така мислиш? Аз съм убедена в това, не само че го мисля. Кое? Айде отръча го. Че тя вика, че на него не му харесва нейната връзка с Ники. На него? Не му харесва нейната връзка с Николай. Добре, него, нали не го интересуваше и не му пукаш смисъл? Тя го каза, не той. А, тя? Да. Чакай, какво? Тя го каза. Тя каза, според мен на теб не ти харесва моята връзка с Ники. А, чакай, добре. Как да не можеш? Не можеш. Значи, аз това казах, това, което казах на теб, това го казах и на него. Не, за мен, при положение, че ти си с един човек и си избрала да бъдеш с този човек, аз не бих се намесил директно там, където не ми е на работа. Еми, мисля индиректно да не се намесва, няма никакъв смисъл. Ма ти вече се намеси индиректно, бе, мой. Сама избора за себе. Смисъл. Имаш глава на раменете си и, както казах, и преди тук сме, за да се опознаваме един друг. Точно така, а не като стане малко по-напечено да се фръцам и пишем мрамо и да кажем аз теб няма да говоря. Оф, Николета обожавам я. В смисъл при...
Днеска всъщност нямаше да реагираме на епизода и аз го пуснах на телевизора да го гледаме. Да, хора! Нямаше, наистина заклевам се. Слушайте, нямаше да реагирам и аз го пускам да го гледаме. И в началото там нали си говориха за коалицията и се вижда Николета как си говори. Тя ми вика, Николета е тук, защото Николета в началото, тя ще е мейн характер на целия епизод, веднага трябва да реагираме. Трябва да реагираме, Николета е там, смисъл без Николета, няма диви и красиви, смисъл, ще има само диви. Това е, аз като я махна, да спирам да гледам. Аз знаеш, че бях... Добре, нека да гледаме тук, да се концентрираме върху разговора им. Явно, че ви харесва да бъдете един с друг и така нататък, аз нямам смисъл, освен да си говоря чисто приятелски с вас, да продължавам някаква друга комуникация, нали с теб конкретно. Ти си направила свой избор, зряла жена си, очевидно, така че аз няма смисъл да се мешам там, където не ми е работа. По принцип, да. В такъв случай ще продължим едни нормални приятелски отношения. Чудесно, а просто не ми се направя коментар ти одеве, като каза, че аз повече с вас не искам да го. Ама нещо, защото имам чувство, че го предизвикахте изкуствено това нещо. Ма не сме го предизвикали изкуствено, защо? Разбрах кое? Кое? С, като цяло с ситуацията. Те нещо са заяждали. Да, изкуственото, знаеш ли кое беше, че когато той се пита, харесваш ли Симона, че каза, аз не знам кой харесвам. Еми да, аз не мога да бъда сигурен. Те и дърветата знаят. Извинявай, обаче. Ти ме харесваш, Йоане. И няма, аз не виждам нищо лошо с това. А, Симона, аз казвам... Ковека и дърветата знаят, че ме харесваш, Йоане. Аз не виждам нищо лошо в това. Да, смисъл, то няма лошо да си харесваш някой, има дали мога да го имаш. Лошо е за този човек. Елена знае, че чисто визуално те харесва. Ама да, аз това го казах и на него. В смисъл, аз не те познавам. Че да кажа, че те харесвам и като човек, аз всъщност за тези дни не мога да кажа за никой, че на 100% е тогава ти, Елена, харесваш чисто визуално. А тя ти е мач. По този смисъл Симона мога да ти бъде мач, защото харесваш чисто визуално. Не ви познавам. Да, ама Симона не е тъпа, Симона си е с Ники. Който да, как? Пак ще го гледа, казвам го и пред теб и пред него. Да, сега го казваш, но когато той те пита първоначално, харесваш ли Симона, ти каза, аз не мога да кажа кой харесвам. Което аз е да се ефектира, че чисто... защото... Чакай секунда, а казах ли, че чисто визуално е харесвам? Да, но това няма общо. Е, как да няма общо? Аз не мога да кажа, че я харесвам като човек, защото не я познавам чисто визуално. Тоест толкова са напрегнат, че вените му изкочиха на рамените. Те винаги са му изкочили. Чак така. Да. Чак така, не съм го забелязала, бе хора. Е, това не е напрежението. И не мисля, че само аз я харесвам. Чисто визуално. Ба, добре, ти вен. Трябваш просто това да кажеш, не да кажеш. Ама аз го казах и на него, не знам като човек. Николай, що не се намеси? Що не може да изпляска един шамар и да си вземи жената? Защото някого ден Николай ще умре. Да, няма да е честно, ама аз ако съм просто ще си дръпна на Симона настрани, ще отида, ще я гушна на шезлонга и ще кажа, мило, не се занимай с глупости. Е, тук до идеята да гледаме. Ще направя една салатка и до там. Можеш да си направиш. Вече би трябвало да имаш някакъв. Вече си направи. Да, вече съм си направил. Но ако искаш, няма да го споделя. Сподели го. Ема то аз исках. Ти не го сподели. Ми със сигурност мисля, че не се доближава до това, което търси изцяло. Добре. Да, и ще се радвам, ако ви се получат нещата. Добре, това е важно да го знаем и това. Да. Случва и трима. Не съм много убедена, че ще се радваш, честно казвам. Защо? Ами така се мисля, просто не си... Е, добре, ще видиш. Не си много искрен. Напротив, напълно искрен си. И ще го разбереш. Да, защото си сега ще спреш да говориш с мен. Клюкар! Аз много вече ти знам номерата, разбираш ли? Твоето поведение ми е пределно ясно. А добре, защо казваш преди да се е случило? Защото знам какво ще стане. Добре, да видим. Мога да те разчита още от сега. Добре, как ще действаш за напред? Кой набор е Симона? Симона, чакай сега. Чакай малко сега. Какво си говорихте с Йоан и с Ивайло? Питах Йоан дали те харесва и той каза, че не те харесва. Това беше. Че не ме харесва? Да. Ти е казал? Да. Ой, господи. И ти повярва ли? Уф, не знам. Няма ли къде годините. Не знам, аз те питам теб. Мен ме интересува ти какво мислиш. Не ме интересува той какво иска и прави. Ако знам, че ти си моя, не ме интересува какво правят другите. Аз не съм някакъв падан. Ще ме намажеш ли кръчетите? Да, хубаво да... Да поговоря с всеки. Аз какво трябва му кажа да не те пипа и да не ти говори. Няма ли пиш на хубаво да сме? Да ти говори.
Да, искам. Добре, искам да действаш мъжката и да му кажеш, не искам да говориш с Симона. Добре, ама ти казваш, ти му каза, че ти искаш да си говориш с мен. Ми няма нищо, променили сме си мнението, че отиваш и му казваш, че не искаш той да говори с мен. Окей, казвам, но ако те видя, че говориш с него... Ми ти реши. Ще се разпадаме. Ще имаме за мен скандал. Да. Ама аз не съм казала, че ще спирам да говоря с него. Просто ти му кажи, че не искаш той да говори с мене. Искам да видя така мъжкарско отношение от твоя страна. Браво е! Че му защитаваш. Ема това не е защитаване, защото ти, аз ако му го кажа това... Ама по принцип тя сама трябва да си му го каже, защото все едно той ни позволява. Смисъл, тя трябва тук тя да поеме инициативата, макар че 50 на 50 правилото и за мъжкарството. Защото е хубаво, нали, да учи да му кажа по мъжки 2-3 думи. Ама... Той е жена. Защо? Добре, аз няма да си говоря с него. Окей. Ти спираш да говориш с него. Да. И аз му казвам да не ти говори на теб. Добре. Ого. Виждалате. С вратата! Ари, че седи човек. О, слушам тук. Виж как гледат. Ще ги наредя. Тя се похапва. Всичките. Добре, сега би отишъл да му кажеш на Йоан, че просто наистина май по-добре е да не си говорим изобщо и ти заради да ме закача за нищо. Да, ще отида и ще му кажа. Браво! Айде отивай тогава. Айде отивай. Бог че ляга да се печеш. Много промони, а на това не ми изглъбва. Ой, ес, камерамен. О, уау, какво стана с камерата? Земетресение ли има? Трябва пак да поговорим. Вижте, да ехме се. Идите, обидите. Това е толкова фейк. Камерата да ги преследва. Е, не, тя така прави нас къща на инфлуенсър скандала с Алекса. Ма преследваше камерата през цялото време. Дори и нея, тя като ходеше в двора, камерата бягаше само зад нас. Само за 5 шибани минути. Аз всеки път. Да, ама ти в такива моменти, повярваме, камерата тя не е малкият проблем. Казвам ти. Симо пати всяка манджа ме родио. Те отиват и Симо зад тях. Еми. Моля, се изпляскай му един. Just do it! Досъговорих с Симона и двамата стигнахме до заключението, че май е най-добре просто да спреш да говориш с нея. Добре, чудесно. Спираш? Абсолютно. Добре, окей, не искам да те виждам да говориш с нея, тя няма да говори с теб. Добре. И всичко е точно. Най-добрия вариант. Ева, стиснаха си ръцете. Най-често, виж колко му е тъпо, направо иска да се разплачи, затова е с очилата. О, миленкия. Ужас. Много му е гадно. Виж как си хапил, виж как се държи устните. Да му е гадно, бе, да му е гадно да се мъчи. Да си спазиш мъжката до тя също. Ако не си я спази, тя ще се опасне. Добре, надявам се. Окей, благодаря. Това съм аз. Оф, пак тия музики тук, все едно сме в Турция, турския сериал, гледам и Листопад. Листопад. Първата женска битка по Дини и Красиви. Женска битка? Това ли чух? В днешната битка ще сте по двойки. Този път обаче няма да тегли в жеби, този път вие сами ще можете да си изберете партньорите. Понеже битката е женска, жените ще имат преимуществото да избират. Големият победител днес ще спечели романтично изживяване от Макарон БГ. Макарон БГ е сайтът, който може да откриеш най-яките идеи за подаръци за всеки. Да, да, разбрахме. Тук ще рекламираме Макарон. Да играеш днес. Ще играеш с Иван. Да, да. Иван, ти си втора. С кого ще играеш днес на битката? Аз ще играя с Ивайло. А тя и Ивайло също е много чило. Да. Освен че беше пиона. Симона, с кого ще играеш? Аз ще играя с Николай. Ина, ти си наред. Кой е твой избранник? Йордан. Тея, с кого ще играеш днес? Е, Тея най-обърканата тук, защото при нея не е толкова лесно. Нямам си партньора, но по-рано съм днес на басейна. Симеон каза, че ако искам да спечеля, трябва да избора него. Бати, той си му, виж как се смее! Ама чакай малко! Той просто не иска да сега, знаеш какво ще стане? Те се разбрали
Тя да даде гривната си. Да, обаче, нали знаеш... Обаче тея ще я даде... Чакай. Ти нали знаеш, че той не е сигурен дали тя няма да го прецака? Може тя наистина да даде гривната си на Йоан? И Симо да остане без гривна. Затова Симо трябва да се вържи гащите. Е, тъпичко. Ми ще ходим пъзда магазина. Да. Да, реално той си не връзва гащите. Симо не е глупов. Че мисля да го предизвикам, аз вярвам, че той този път не говори празни приказки, вярвам в него. Какви си ти очила, бе? Я съм такива очин. Брат, какви си ти очила? Имам аз такива очин. За фото си си аз. Уау. Ма не знам, що ги е служила. Мисля да го изберам. Да вкара малко. Ще го взимам. Дела трябват не думи. Ще видим. Николета, на теб се падна отговорността да решиш кой ще играе и кой ще си почива. Кой ли? Аз ще избера котото. Уау! А че остави Георги ли? Той нали беше в коалиция? Николета! Николета, what did you do? Ти беше, ти си в коалиция с Георги. Вие си говорите всеки ден, ти избираш котцето, защото знаеш, че Георги просто е ужасен. Признай си. Ужасен. Няма да играе. Както се сещате, единия пол е... Значи Георги нито играе, нито говори. Последния път той нямаше гривна, той няма мач. На него е много гадно човек. Ми време му е да си ходи, Майя. Да направи нещо по въпроса, да почне да си говори с хората, той нищо не прави. Той едно момиче не се опитал да опознае. Да си ходи. Не мое място там. Ек повече. Което означава, че на предстоящата церемония ще отпаднат двама. Днешната игра ще стои от 5 рунда. В тези 5 рунда, вие, драги дами, ще трябва да предположите как ще се справи вашият кавалер. Амбициозното предположение ще бъде покаяно да изпълни предизвикателството. Ако се справи, ще спечели точка. Ако се провали, ще загуби точка. Не забравяйте, че винаги може да се нацаквате едни и други. Примерно, те предположи хикс часо. Слак може би. Опиам. Райт. Да предположи друго по-малко, иначе ще има възможността да каже, аз ще бия часото на те. А този с най-скромното предположение ще загуби една точка. Но баща си му ще каже, че ще бия всички и ще най-добрио. И накрая няма нищо. Само с най-амбициозното предположение. Това е, след като вече сте си дали предположенията, ще ви дадем втори шанс. Отиваме на търг. Търгът на Диви и Красиви. Но там, ако сте дали 5, не може да дадете 6. Там трябва да целите за първо място. Само единствено за първо място. Така че внимавайте, рисковано. Първият рунд се казва целувката на Херкулес. Всеки един от мъжете, спрямо жената, с която ще играе, застава на тази прекрасна дървена рамка. И започва да прави лицеви опори. За да зачетем лицевата опора обаче като бройка, трябва да е запечатана с целувка. Дами, ваша е честа да предположите вашите момчета колко бройки лицеви опори ще направят сега. И си мога да писам. Това ли сте да вашето предположение? Кой е най-силният мъж според вас? Брат, Йоан ще направи най-дълго, колкото и да го мрази според мен. Йоан или Йордан? Йордан. Йоан е въздух под налягане. Той е лек точно. Да, според мен е някакъв само взима някакъв зоб и харчета е въздух под налягане. Всичко това е въздух. Това не е мускули. Не предположението. И вай, уши, какво я, я? Що го усе, ще не го спря? И вай. Йоан 55, Симеон 30. Йоан 32. Да. Йордан, т.е. Йордан ще... Демек и Йоан сега в момента е много засегнат. Симеон ще да, Йоан сега е много засегнат, ще побесне и ще прави докато не припадне лицеви опори. Константин може би ще направи 55. Котсто! Да, той има мускули. Ти добре ли си, бе? Таеш Харидо. Но Николай малко ме съмнява. Котсто ще направи повече от него. Изкараха Николай по-силен от Йордан. От Йоан. От Йоан, да. А къде е този... Той не участва. На мис Гранди. Ивайло. 60? Да, да. Абсурд. А другия не участва, Георги. Участва. На момента е водач и този, който ще трябва да изпълни предизвикателството. Вчера говоря с Християн, викам. И му обяснявам за някакъв. Говорим с Диви и Красива, му казвам Георги. Християн седим ли? Кой е Георги? Сикам именно. А таде над 70 лица и опот. Нека търгът на любовта започне сега. Това са много лици. Никой не е иска. Тея, ако той ги направи, ще загубите точка. Няма проблем. Ако го направи? Ако той направи 70 лица, ще загубите точка. Той ще направи според мен и 100, ако трябва да съм честна. Ма всички ли ще... Не, само ти, защото ти стане ниското предположение.
Ти си много прост, аз ти казвам, че трябваше. Имаме вече семейен скандал. Човек, сега, аз искам да заложа 70 на аз. Чакай, ние той не може да Ще ги направиш, защото заради тебе направих тази грешка. Ето, виждаш ли, че не ми оправдаваш очакването. Той контузен стига глупости. Къде е контузен? На рамото. Хвана се за рамото. Или просто беше се рамо. Ще те слушам, какво те питам, човек, честно. Йордани, Ина, не забравяйте, че за да можем да зачетем вашата лицева опора, трябва тя да бъде запечатана с целук. Какво? Те не сме се целували. Тя нали му дава изобщо и да я докосва. По бузата! Най-вероятно така ще стане. Ние няма да се приготвя. Едно, старт! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, даже не му даде. Осем, девет, десет. Колко беше той? 70? Да. Ще го направи. 64, 65. Дали? Давай! Айде, Хълк! 67, 68. Е, нямаш ли ги направи? Следа! Сега на Илан ма много тъпо, че не се може да не е. Айде! Още продължава, 71 ги направи. Каква е хищни пука? Кой пука? Тея и Симеон, минус една точка. Симеон, не знаех си, че не трябва да ти имам доверие. Тея минус една. Тея и възли. Според мен най-добрите възли ще ги връзва тоя. Тея, листа. Според мен тея. Ма какво тея? Те мъжете трябва. А, да! Тея, защо? Тея! Тея, как тя връзва май? Като я гледам в Ирокли облича, според мен то се е чисти възли. Според мен е той, защото ми излежда като някакъв планинар. Той е с китарата. Тук ще залагате на време. Кой от вас смяташ ще го направи най-бързо? Елена, минута и 48 секунди. Ко? Симона, 12 секунди. Вау! Вау! Симона наистина много вярва в Ники. И в себе си, всъщност. Тя на 30 секунди, тя 29. Сега да не си преписвала. Не. Е, 29. Ще те наблюдава. Ами, в първата игра преписах от мен, Ленче. Николета, 30 секунди и на 4 минути. 4 минути. 1, старт. Но ти за 30 секунди няма как да стане. Е, чакай, защо са те, като на тея беше 29 секунди? Не трябва ли тя да е първа? Тя да са първа. 10, 11, 12, 100! Добре, бяхте сладки! Ой, как си оглушна! За съжаление, не успешен. Тоджаров, имаме минус една точка за Николай и Симона. Още един минус един. Заравнявам. Чакай, те, като напиша 29, на трябва да са първи, бе. Той иска да си вземат плюс едната точка. Добре. 29 секунди. Много се обърках с това минус точки, плюс точки. 3, 2, 1, старт! Сигурно ще записва. Тази задача също беше в заглавието Диви възли, защото се излиза не с акробатични изпълнения, а с възел. Да покажем. Тоджаров, нека да демонстрираме. Аз съм готова. Гледате ли внимателно? Защото всъщност винаги отговора е някъде там. Няма нужда да се премятаме чак толкова много. Това съм гледала 5 Minute Craft. Е, да, ама те знаят. Напипай го! Напипай го! В ръцете твои, не като да си играеш! Защото това не иска много страни. Да. В случая обаче не е момчетата. Виж момчетите! Защото там има... Виж спи обувки. Те от Пал Чинс. Кое? Ето лен. Така ли? Да. Със сигурност няма да изпаднеш в паника. Тук
тук обаче само една двойка ще има шанс да спечели точка. Залагате за колко най-кратко време ще успеете да познаете всички 11 предмета. Тоест, това ще дам. Само една двойка ще има възможност да спечели или да загуби. Залагайте много внимателно. Добре, готови сте от чек. Какви са вашите залози? Йоан, 3 минути. Всички нека да обърнат. Една минута за Ина, една минута за Николета, минута и половина за Тея, една минута за Стиляна, 18 минути за Симона. Вау! И това направим? Нямаш доверие в нея. Имам, но другите мисля, че не си дават представа какво следва. Нали знаеш, че... Чак 18, аз чак напиша 7. Най-слабо предположение, ако успее най-силната двойка да познае, вие ще загубите точно. Да. Добре. Не те ли е страх? Не. Малко сам. И 3 минути за Елена. Имаме няколко по една минута. Кога вас? Да. Ще даде под една. Нека да се нацакваме. Кой ще свали под една минута? Така. 45 секунди. Добре. 10 секунди за Стиляна. Значи Тина за момента е... Колко се? Има ли някой, който иска да даде под 40 секунди? 59 казва котцето. 59 казва котцето. Добре. Нищо не разбрах от тия рундове. Как се изчисляват резултатите? Има ли някой, който мисля, че може да се справи под 45 секунди? Еми аз по принцип бих опитал ова и Ивайло не иска да го напише. Да. Нямаш ли доверие? Не, по-скоро смятам, че предобрят другите. Предобрят? 45 секунди. Може и да играем стратегически, не се вземем. Добре, и да сега ще видим колко си добра в напифането. Дали ще успееш да познаеш всичките 11 предмета за 45 секунди? Добре. Йордане, можеш да отвориш портите. Успех! 3, 2, 1, начало. Хайде сега. Хайде бързо. Добре. Доста смело, госпожа Ина. Аз веднага ще ги познаеш всичките. То какво е? Трябва да познаеш. Е, доктор Уайт, как ще го познаеш? Уайт, Уайт, Уилка. Ти какво е с цирка? Нещо мекичко е. Времето ги лети. Що първо взеш себе ми си? Ина, давай. Може да се борите за точка. Добре, това е точна играчка според мен. Сурей, да е. Ти вече не хочеш 5 секунди. Да, Люка, 8, да, да, да. Да е 2, да ли? 6. Бутилка. 5, 4, 3, 2, 1. Край! Това беше. Йордан, за съжаление, не успяхте да спечелите вашата точка. И губите тази така тежко извоювана първа точка. Следващата игра е любимата ми игра. Тя се казва Красивият Магелан. Кво е Магелан? Не, ще тестваме вашите познания по география. Кой се смята за най-добър по география тук? Малко ме е страх да го кажа, обаче мисля, че факти, това беше факти. Един от любимите предмети. Иване, ти си най-добър във всичко. Е, не във всичко. Кога съм казал, че съм най-добър? В Красивият Магелан, момичета, ще трябва да... Сериозно ли питаш чат GPT, какво е Магелан? Португалски мореплавател и следовател. Ще колко държави вашите кавалери ще познаят на картата. При три грешки обаче... О, аз веднага ги познавам всичките. Кога се чувства най-уверена в собствения си кавалер? Да, е момичета, стреляйте! С едри цифри! Не си му. Кажете вашата прогноза. Сега съм много хейт, но не би знаеш като човек, който би знаеш. Елена, този път... Този имаме път... 15 за Йордан, 28 за Константин, 15 за Симеон, 11 за Ивайло, 10 за Ники и 41 за Йоан. Айде, Йоане! Айко, мило, аз си супер! Йоане, най-после ще имаш възможност да докажеш твоите познания, но първо да видим дали някой... Айде да видим сега! Да те нацак! Предположи над 41 държави! Някой ще може? Имаш желаещи! Не. Или си ги избираш? Да. Ти си ги избираш? Да, но имаш до 3 грешки. Обаче зависи от теб, зависи от Николе. Ще те съм много човек, ще те съм много.
Николето, добре си. Сами, добре си. Иоане? Иоане? Да. Тофи си. Да. Ще справиш. Почти съм сигурен. Ами давай, започвам. Канада. Къде ще успееш да вземеш твоята плюса? Канада. Канада. САЩ. Точка. Мексико. Точка. Аляска. Браво. Аз ги знам всичките от GeoGuessr. Всички на цялата карта. Част от САЩ. Но така. Штат. Обърках се просто. Първа грешка, остават още две. Добре. Чува? Чили. Чили. Да. Точка. Аржентина. Когато се учи за Аржентина. Грешка. Втора грешка, остават там е. Това е Южна Америка. Да, ама не е там, къде той показва. Бразилия. Точно така. Е, България покажи! Така. Покажи България! Русия, бата, най-голяма. Точка. България. Точка. Гърция. Точка. Турция. Точка. Румъния. Точка. Молдова. Точка. Украина. Точка. Русия. Точка. Точка. Македония. Не каза Македония, ма. Елена, вашите хора на около Светско пътешествие. Точка. Великобритания. Точка. Германия отбележи. Точка. Германия. Точно каза Германия. Още една грешка. Ами, пя, предупиш 19 точки. Не е зле. 19 е доста добра. Доста впечатляващо. Браво. Не беше изобщо добре. Супер. Съм да получава. О, сега ще се жалко. Първата женска битка в Диви и красиви аплодисменти. Аплодисменти за толкова двойки с 0 точки, които всъщност ще се борят за победата. Тези двойки са Стиляна и Ивайло, Ина и Йордан и Николета и Коцето. Николета и Коцето, добре, за да може да се... МАЗНА! Обаче ще играме и петия рунд от днешната женска битка. Оле-ле. Всеки една от вас трябва да заложи колко най-много шотчета ще изпие момчето пред вас. И на Николета и Стиляна, можете да... Можем да пишем всякакво число, така. До 1000 шота можем да ги наредим, ето тук. Добре. А, имате ли ми мен канал близо? Аз не знам, че умам. Доктор Боби е винаги тук. 20 за Йордан, 0 за Константин и 15 за Ивайло. Той не пие. Готов ли си? 20 шота! Аз ще веднага да ги изпия. Едно. Ма те мога са гадни. Две. Ау, те са различен алкохол. Три. Ау, те го напиха. Край. Виж на как гледа. А той ги реди. А, те пие само кафявите. Не, те са две. А? А, да. Това не е ли вие ли си на другото? Текила или водка? Текила, няма как да е. Що? Защото с водка ще умре, брат. Може нарочно. Да иска да го напия, да видим какво ще стане. Добре, малко остана. Ебо, за да се чини се. Е, малко остана. Йордан, не си мислим, че ще имаш дъх на текила още дълго време. Текила, да. Още малко. Този път начин. Давай, давай, шуми. Зачитни. Да, давай. Опа! Вече ще се напие така. Той почва и на здраве, сам да си дава. Той иска, не иска с два различни шота. С два модела. Бели с друг текила, леш. Сладко и текила. Време да намерим и кои ще са големите загубили. Три двойки ще се борят да не са на последно място. Това са Тея и Симеон, Симона и Николай и Елена и Йоан. Време да заложим кой колко шотчета ще изпее. Тук обаче смеяме малко нещата. Тук момчетата ще залагат колко шотчета ще изпеят. Тея печели. Айде! Какво беше? Момчетата залагат дали момичета ще изпият шотчета. Е, ти виж как реагира Симо. Да, видях. Много
джентълменско от твоя страна. Ти май не ми знаеш пак, няма колко е. Айде да видим сега. Ай, сега тия ще са напили. 6, 8 за Симона, 17 за Елена. Ко? Която не пие алкохол. Иване, ти вайде. Кво? Той нарочно. Иска да я напи. Иска се възползва от нея. Е, тя е на 12, бе, брат. Не на 12. Елена, имаш много тъжка задача. Добре, защо не е тея там? Симо, какво написа? Пет ли? Пеше, дай сега. Елена? Сигурно 50. Иване, ти разбра, че няма... Иване, ти вайде, я къде защо му. Какво, кой написа? 8. 8 за Симона, 17 за Елена. Защо не казват? Айде да видим сега. Кой колко е за мен? Изчакам се. Тея 6. 6? Ти разбра, че няма да пи... Сигурно тея му е казала, че не и се пие толкова много. Да, тя просто това е направила. Да. Надали той ще напише 6. Това нещо успеш да се справиш. А, чакай, той да ги пи. Нали тя? Тя не пие. Едно. И затова той... Да. Е, че те имат ли право? Cheating. That's cheating. Е, той по негово желание. А той пие ли? Мале, той е пиян, ще още по-досаден. 9. Тоджаров, аз се напия, докато го гледам. Това си е истински херкулесов подвиг. Аре, бе, он не спи 20. Той този не пие. Сега ще повърне. Тази вечер присъстваме на един запой. Той е спил само Бейлиса. Не съм виждал никога, може. Не съм казана. Не е последния аргентски запой, но не е последния юански запой. Не си го причинял, бе. Само половината маса. Поне бе половината. Да. Мисля, че ще се откажа обаче. Еми. Браво. Нацени се. Не, просто не е срамно това. Иване, колко време не си консумирал алкохол? Съжалявам, Елена, че се отказах. Просто не съм консумирал. Питаха те от колко? А, добре. Брат, годината не пиеш, много ясно, че... Дори тези да изпия, но се надявам да са достатъчни, за да ти покажа, че все пак... Вече пиян. Съм готов да се жертвам за теб. Нали си влюбен в Симона, бе? Шивка. Губеш, че имам същата първа женска битка в Диви и Красиви. Са Йоан и Елена. За съжаление, Елена губи своята гривна. Елена? Къде ти е гривната? Може ли да ни я дадеш? Казахте, че продукцията... Чува, ако иска... Изнерви се, нали? Казахте, че ако продукцията иска той да продължи, те ще направят така, че или да вземат гривната, или нещо да не мога да стане така, че той да се тръгне. Е, знаеш кой ще тръгне? Георги. Е. Защото Георги просто той е никой. Той е нищо. Точно, той няма смисъл. Той едно нищо няма. Той нарочно си, то за това трябва да има един такъв, който си тръгне първи. Защото никой няма да му пука, че той изтръгва. Няма човек много. Няма тъпо, човек, кой да. Много тъп са нацакаха. Що не взеха према на те и на Сима гривната? Защо Сима написа 6? А, да. И защо го казаха за толкова кратко време? На предстояща цена. Напрегнах се много. Можеш да спасиш. Може ли? Ох. Благодарим ви за тази страхотна емоция, която ни дадахте. Тази вечер ви очаква един невероятен коктейл в градията. Насладете му се, защото идва церемония. Стратегията ми за играта беше да пропадна. Играем, да играем заедно, защото ще е твърде очевидно, ако не избира Иван. Той щеше да се нацупи, да се разсърди. И тотално плана ти вече... И първоначално какво? Идеята ми беше да давам средни числа, за да не съм нито най-високото, нито най-ниското. И нито да спечеля, нито да загубя. Това вече се обърка. А те и двамата не пият, ама той дава високо число. What the fuck? Нещо странно стана. Се променя. Загубих играта и загубих правото си да имам гривна и да я дам на някого. Иван провали покляния план. С това, че пак завърши на последно място за трети пореден път на три игри. То така невъзможно да го е толкова наистина. Май много го мрази. Направо хищ не го харесва този. Майко. И сега Елена няма глас. Току-що с Симеон си говорихме и той... Да, ама Симеон не го интересува, защото той си върза гащи с Тея. Да. Симеон е много умен. Да. Умен, ама се прави на шматка. Прави са.
нали, казвам си Иван колко ще съм разочарована от Иоан и той го прие много... Тая са домяна ще гръмне. Отивам да видя Ориза. Между другото, става много яко. И аз просто казах на Симеон, че не мога да изчакам два цикъла, докато Иоан си тръгне да се прави. Да, да съм с Иоан и да съм наистина с Иоан. Сега като видиш Иоан на синхроните, ще ти казвам много лоши неща съм вече. Въпреки, че спих 13 шота, Еленор остана. Това какво се издокара с този костюм? Каквото трябва ще се случи. Вижте го как се е зализал. Вижте го как се е зализал, сега го е облизал ком. От тук на чувал! Как го солиш? И честно казвам, съм горд с постъпката си и направих всичко по силата си за нея. С кое си горд, брат, че спи 9 шота, вау! Николет! Сами ми казвай, че се прави на пиян като децата, аз като малка се правих на пияна с вода. Николета! Кой? Какво? Не знам, говори. Мале, милата ми! Пускай! Пускай! Няма да изпускам... Барби Гърл. Тогава и ти ще кажа, Николета два пъти застава зад мен. Аз просто няма как да съм с... Просто любовта най-важното нещо е... Как... Те са си наговорили вече... Чакай, не. Искам да ти кажа, че аз заобщо не отразих това, което каза. Слушай, аз съм шокирана от прическата му. Чакай малко, изобщо не ме интересува колицата. Погледни. Аз го казах вече. Какво е това? Николета, той ще избере Николета. И Елена си мисли, че той ще избере нея. И Елена сега няма кой да я избере. И тя ще отпадне. Место напрегнах се, моля ви се! Валериан! Той е сбан на Николета ли или не, на... Не, ще се разплача. Много се напрегнах, този епизод е ужасен. Виж, какво те интересува за Елена, нали? Николета е тука. Милата ми. Тя пак е в плана, тя е схемата, тя пак е от лошите. The villains, бате. Доктор Дуфеншмърц. Лошите. Перпицичовката. От 1 до 10 колко му давате? Напишете в коментарите от 1 до 10 колко му давате на прическата. Причаме на... А защо е облякал този костюм? Защото има церемония. Много се напрегнах. Майко, пуши ми са цигара, аз цигари не пуша. Офи, да ме не спуши цигара. Мога да взема от съседите. По една цигара? Ми да, ще им кажа, моля ви се, дайте ми две цигари. Много се напрегнах, ей. Еми да, може, че той е вече не пуша, да. Аз не мога. Е, не. По-късен ще вкарат някой. А той защо иска Лена да се махне като уша харесва, защото харесва Симона. И той иска Симона, той сега ще се опита 100% ще почне да прави интриги. Виж го този алфа смирк. Смирк? Смирк. You know what is смирк? Смирк, бате, смирк мазна. Мазна, буквално мазна! Мисля, че има кой да ме спаси. Не, той има Николета. Аз всеки ден, мисля, че има кой да ме спаси. Не, той има Николета. Ау! Ти няма да кажеш също? Да, права си. По принцип, просто шайта се разсърля, но айде няма. Защото е Николета. Не да знаеш, делка ми. О, не! Тя има пирсинг! Тя има пирсинг! На носа ли? Не. На... А, така ли? Как видя? И видях. Който както мила. Това ли гледаш, бе? Е, да. Тук го едитни после. Остал, къде са реши? То не е крайно. Надявам се и не искам че да е най-вече ти го казваш, ниже... Че той изтръгва, не? Той сподели, че мисля, че... Да реагираш евентуално, нали, да виждаш за кого друг можеш да гласуваш, защото... В крайна сметка това ще ти е плюс да напред. Оф, тоз трумпет как го надули, бате, нищо не чувам. Да игра чисто стратегически. Какъв трумпет, бе? Да, музика трумпет ли твой? Доста време, която много ми липсва вече тук, на
кастингите, когато ме бяха извикали, се бяхме разделили, но в последствие отново се събрахме, като този път, нали, нямам намерение да се губим един друг. Как се събрали? Докато е бил вътре. Той си има приятелка. Не. Всичко... Матъмън, той не ти трябва. Да, но всичко е толкова напрягащо в този епизод. За играта аз не мога да дам, защото с напредването и ще се изиска повече от мен. А и предвид загубата днеска, която Елена и Илан претърпяха, положението става малко по-сложно. Да, но виж, аз съм окей да го спася. Добре, а продукцията защо е взела обвързан човек, ти, нали? Той каза, че не е бил обвързан, докато е бил вътре се оправили, явно нещо са си писали и са говорили. Ма те нямат телефони вътре? Ами, според мен не е бил обвързан в началото, наистина, или са били скарани. Или може нещо след кастинга да са оправили? Да, но той да няма как да каже. Или не, да е подписал план. Договор вече. Е подписал, да, договор. Точно може би нещо такова, защото той от самото начало нищо не прави, с никой не се. Той може би заради. Той си много момиче не си е говорил даже. Той зато и го прави. Точно, той за какво не си ще. Ти видяла, че го си говори с някой момиче. Мис Николета в началото, нали? Там се еднаха, ама те нарочно, те са на точка. Да, да. Еми... Знам, че мога да разчисам първо на теб, да. Така че няма проблем, аз също не се притеснявам. Чули какво каза Николета? Човек... Каза, че ще спаси него. Това ще да каже, тя Николета, брат, какво прави? Тя Николета, какво иска от живота? Йоан разчита на нея. Аз мога да й помогна. Не, чакай малко, Йоан разчита на нея, той ще бъде пребан. Тя ще спаси Георги. Накрая кой ще реве? Как се казваше, Елена? Ето тя винаги реве. Ето тя без това е малко. Те ще на 15, брат. Не на 15, стил. Това е малко за цяло време. Аз ще не държиш по напрежение до края. Аз не си нещо да. Какво е това, Еди Спала? Някаква марка ли е? Не знам. Постоянно гледам. Ма какво е това? Каква е тази гардеробна? Не знам, с бърбати. Боже, покажете ни тази къща, бе, майка му стара, бе! Все пак ти да имаш някаква представа, какво можеш да правиш. Той наистина човек, той си е. Той си има гаджет, той за това иска цялото време не си говори. Той иска си хори, виж го, че той иска си хори. Да. Преда за толкова малко време, но... Той на синхрон не показва. И двамата злодея не искам да се разделим. Не, със сигурност може да си продължим. Значи явно не е толкова гаден, колкото го мисля. Но... Не, просто е някакъв никъв. И защото си има гаджет, той затова не говори с никой. Е, вова. В смисъл, ако затова го прави. А не, защото е някакъв никъв. Най-вероятно затова го прави, защото има достатъчно хора, с които може да си говори. Сметка, това е игра и... Точно. Ще видим какво ще се случи. Благодаря, че мога да разчитам. Естествено можеш. Така че, утре най-вероятно ще ти кажа крайно решение. Да. Добре. Айде, до после, Ники. Айде. Аз сляза след малко долу. На предстоящата церемония, ако Георги е сигурен в това, че иска да се тръгва, ще спаса Йоан. Последно. Ще спаси Йоан, защото Георги иска, той иска да си тръгва. Обаче, ако Георги не си тръгва... Да бе, ама разбрах, ама последно тя не мога да реши и тя самата. Да, да, тук чайте, че го превъртях малко. Айди, мило, айди, че искам да видя какво се случва от церемонията. Издогарали се. Ама да, и тейчето беше. Вече наговорена. И на въобще не са издокарала, тя ни пока. Колко вейпове има. О, като боксерка е. Коя беше Ина? Ина е та майката. Ма то не е нищо не я интересува. Тя го играе много така, което е вола, защото... Момчета с костюми... И само Ина е някаква бейсик, смисъл, не се дава за... Къде е тя? Аз не мога да я видя да е. О, фай, не мога да я слушам тая музика. Говорят да сме. Издокарали се всички, бе. Виж го Николай, Старкоу. Това ли е Ино? Тя се случва с вечера и колан и токчета. Ето я горе, се кажа. Тя си тръгна. Ао, те тук отчат на среща. Боже, това е като Ергена. Може да не си е взела дрехи. Боже, това е едно към едно с Ергена. Половинката си гризна. Пак ще я да чукла. Симон е много елегантен. Симон ме кеха как се облякал. Какво каза? Много ме кеха как се облякал. Симо е много стилен. Да. Слей. И с златния часовник. Чуй! Идеята ми сега да
да си поигра малко с тя, докато дойде новото момиче. Защо? И накрая няма ново момиче, но момиче. Тя каза, че... Рар! Че си сигурно няма да игра за теб. Може би е добре да поговорим. Бе, да се сложи в очите. Мина ме интересува като цяло главно за... Виж го, бе, виж го, виж му очилата. Кариера. Леле, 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 часовника. Аз знаеш, че очевидно ти няма... Касио, сребърното за главно. И твоето поведение за много неща. Пак аз си учесовник ли? Той нали ги рекламира? Да, и аз имам такъв на сребърен. Освен това, че си стратег. Ами аз още докато си имах матч преди два дена, ти знаеш, че прегахме много бъл чапе и следващия ден и после вечерния. Е, много ме кефи тук, как се облекам. Имаме долу усещай енергия. Не, че някакъв близ. Каква е енергия? Дива енергия, каква е енергия. Знам това ли? Не, имаме доста повече. Но това е началното нещо, с което реших, че може да се напаснем като пратка и да си изживеем по моментите заедно. Добре, да е както идея. Искам просто да си зададем няколко въпроса. Един ти, един аз. Аз с котчето искам все пак да постъпвам по правилен начин. Искам да бъда лоялна. И той... Не става въпрос за гривната. Искам да постъпвам по лоялен начин с него, защото той е добър човек. И го заслужава и искам да знам какво да правя, но понеже с те прекараме напоследък малко повече време заедно... Тези очила нямат очила. Доста последните дни. Ти са само рамка! Човек е. Ние сме дошли тук да търсим връзки и на човек. Когато той очевидно няма с кой да се затукам, мисля, че е време да се плъня към къщата. Ние с теб очевидно имаме много добра енергия. Да, но ти искам, нали също харесваш лодството, били го пресакал. Аз го харесвам, но не сме тук за аз да харесвам друго момчета, нито ти да харесваш друго момчета. Ние се харесваме, когато излезем от къщата. Тук са ние мъжката най-малкото. Въпреки, че нямам тръпка с котето, аз смятам на него да дам своята гривна, защото... А си му? Казал, чакай, тук много се напрягам, казвам ви направо. Ще върна жеста, че той ми иска да плача и да ям. Аз искам котето в фикрата, защото най-малкото от възможно най-повърхностната гледна точка да погледнем нещата, котето най-малко за музиката ти трябва. Така че аз държа на котето като човек, като приятел. Той е добро момче и искам да бъде тук и не искам да го пица. Ева, не е лицемерна, в смисъл не е гаднярка. Аз не мога да си го разделя. Към си му е. Ще те поделиме, ще те поделиме. Я сте ми и двете на сърце, и приятелки. Изглежда много твърдо този шоколад. Твърди се как? Да, може да. Искам да пробвам такъв шоколад. И аз да ядем и си. Подава се много стопа. Това между другото е черен този шоколад. Черен шоколад, да. Как обичам черен шоколад. Сега ще си. Ще си ущупим. Не, не, тук знам. Еми то така става и по принцип. Само че в обратното. Да. По-малкото за мен. Грешките с географията ми бяха точно в съседните държави. Спокойно, няма значение. Минало е вече. Разочарован съм от себе си, всъщност наистина. Ай, стига със жалба, многострадална Геновева. Да казах, че ти не си, аз наистина съм. Спокойно всичко наред. Надявам се за напред да се получи повече. Да почнем да ни се получава в игрите, да. Да, no, къде е справа? Мене ми се иска, ако има вариант, да измислим някакъв човек, с който да запазим теб, аз да докажа лоялността си, да запазим... Демека отрязва го, да, планът. Ще би ме подкрепила въпреки отношенията. Докато аз не вярвам, че ти, ако аз ти спаси сега, би ме спасил ти. Разбираш ли? Аз още от първи ден усетих нашата енергия, като че също доста добре усетя. То аз имам желание да ти имам доверие, правя крачка към теб, но и ти трябва да подплатиш по някакъв начин това доверие, което аз имам желание да получа. Няма как да си напълно доверие, това може да стане само с времето, но може да ми вярваш, че поставим заедно за тази цел, може да сме заедно и до другата. Но само това е. Аз предпочитам да заложиш този път на сигурно, това ти имаш възможността. В тази една седмица, след избирането от мъже към жени, да усетиш това, което чувстваш и съответно да разберем дали ще искаш да си или да продължаваш си лоялен. И съответно следващата церемония, в която жените избираме, аз да те избера от теб. Ами нямаш възможност, защото
всички са двойки, всички отговори са начертали, останах само твоя избор, между мен, ако не сте начали. Да, но аз искам да ти имам легалими проблеми, нали? Трябва да познавам малко. Как да заложим теб, като знам, че тогава може ти да ме изгониш? Права е. Би ли ме спасило? Би ли ме спасило? Не би ли ме, аз ти казах. И още хората вече знаеш, че другата ми тежи. Но когато кажа нещо, случи така, на Арина и казах, че заедно ще продължим играта тук. И на теб пет пъти ти го казах, дори когато успя да ме превъстиш така долно. Аз не съм тази потъна. Дори когато успя да ме превъстиш така долно. Какво? Така каза Сима на тея. Моля, моля, върни. Върни, вейпа загубих. Не, не, откачам, откачам. Нервна криза. Изпадам в нервна криза. Той епизод много ме напрегна. Кана ми. Майко, татка ли го забрай? Ох, той е вейп. Кой го каза? Врата на такова. Кой го каза? Да, тук е. Що го взе с тебе до там? Що го взе с тебе до там? Дезно. Да не го загубя най-вероятно. Да, записваме. Чувай се камерата. Да, не го чекай. На Арина и казах, че заедно ще продължим играта до край. И на теб пет пъти ти го казах дори, когато успя да ме провестиш така долу. Аз не се отказах от думата и до края си останах на някакъв фото. До края, да, когато тя напусна. Не съм видяла действително, че ти си щял да наистина да държиш на нея. Ти просто го беше казал и после се натискаше с мен. Напротив, човек. Ще да се откажа още когато се натискахме, ще да ти кажа, че съм твой, но няма смисъл да те лъжа и да се пренебривам принципите, само заради един секс или каквото и да е там. Защото секс мога да получа от всяка, ама не е това идеята тук. Може от той. Смеш ли се уверена? Уверена? Уверена. Това звучи по-добре. Още една хапка искаш ли? Е, ти какво искаш да постигнеш с тази хапка? Мен не ми трябваше това. Дай ми отваше. Просто е много спасен. Всеки това чакаш. А пак тази музика, тия тромпети, цигулки, работи... Сега какво отиват на церемония ли? Може да постигнете с два деда. Няма как за 48 часа да почне да имаш реално бега в един човек. Ай, добре, какво да става хорчето сега? Не искам да си ходи. Ох, той сега той убеждава. Да, той го казва, че тя... Че ли си не избористава на имя, не искам да го спися по някакъв начин. Дори да накараме някой да посол за него, искам да намерим начин да го спасим. Разбираш ли? Той съм всички варианти. Хорчето е човек един от хората, който най-много ще ми липсва. Но дойде тука, видя, че за него няма момиче. А, бе, стиха глупости, се едно аз да кажа сега, че за мен няма момиче. Ама за тебе... Какво има? Аз също съм сама и съм без мъж в момента. Да, ама имаш енергия, която се е предала и се усети от друг човек, докато при него това го няма. Ама защо да ни има? Той е уникален. Не усети енергия, кажи ме. В кой он ще предава енергия? Той има и другите. Николета е сама и Георгия сам. Иоанн също не е усетил някаква възвишена енергия. Това, че примерно да кажем Ники. Чакай малко, да кажем, че Ники, примерно и Симона са младши, означава, че те са усетили енергия. Това, че ето, примерно, милички... Ох, пак почна да говори. Много не е усетил енергия от обратна страна, така че това няма значение, смисъл според мен. Когато някой мисля на него, иска заминава... Ти си манипулатор човек, мръсен, долен, скапан манипулатор. Каза му го, ама той е... Ама той как се усмихна? Смирк! Среден пръстен ми показа. Не спах чашка, защото мърчука ли трябва да ме гледаш в очите? Като мърчка ли така трябва да ме гледаш в очите? Ай, добре да е хубаво рамки, ама има очи, в които да се гледат, нямаш. Не съм малко по-хубаво от лъгите. Аз исках да спасим котото, това ми беше главното, което ме интересуваше. Значи цял ден не стана се за него, казах на него, че се опитам да измисля нещо. Ама просто виждам на как... И след те обиди, аз не виждам причина да бъда с теб. Мисля, че това, което ти ми каза, доста по-обидно, колкото нещата, които той ме обидил. Добре, ти е очито малко за такова нещо. Еми да, затова ти казах, че ми трябва време, защото не те познавам. Да, и тя точно ти по време на въпрос, нали, той я обиждаш там някакви работи. Човек, който е добър, въпреки това, че не чувствам сексуална
енергия е тръпка, дори сексуална енергия е тръпка към него, да не говорим за любов, а към теб поне изпитвам повърхностните емоции, затова за момента ти си ми по-добрия мач, но по-добрия мач не си, защото ти нямам доверие, т.е. аз предпочитам на следващия човек да заложа и да го спася, а ти ако толкова много ме харесваш да покажеш, че заслужаваш следващия път да бъдеш избран от мен за мой вече стабилен матч, на който аз имам доверие и смятам, че за мен това е правилното. Ти трябва да си избереш. Дали си тук да търсиш сигурна игра и да останеш до края без никой? Аз с теб няма да... Ти с теб не ми е сигурна игра. Или да намериш тръпка, емоция и да се забавляваш през колкото и време да имаш тук. Ти докато мислиш само кога ще останеш... Но си му верно, има хубави очи. Аз не мисля това. Аз напротив, аз друго казах, че аз смятам, че ми да, аз трябва някакъв начин да те предизвикам, да съм сигурна, че ти не си с корисна цел. В момента аз знам, че ти си ми се увърташ около мен, защото знаеш, че утре на церемонията аз ще ти избера. Но знаеки, че аз утре няма да ти избера, ти ако продължиш да се увърташ около мен и докажеш, че аз съм специална, вече ще ти повярвам, защото ти нямаш корисна цел, с която да се увърташ около мен. Аз съм чувствал, че слова превръзка и не виждаш. Аз първия ден, докато имах мач, дойдох при тебе. Третия ден, докато имах мач, пак бях до тебе. И сега ти ми говориш, че днеска съм бил дошъл, защото съм бил сам. Аз на повярата момичета им. Изневърхи ги разсърдих заради тебе, а в момента... Се ги разсърдил, Арина ми каза, взимай го, е така прави, взимай го, не ми трябва, точно преди да съобщи лошата новина. Ке значи, я знаела. Вярвам на 100% на Симеон, макар че се сближава с други жени. Наистина, наистина вярвам на 100% на Симеон. Тупо. Да ми просто, защото сега за мен трябва да си трудно един човек да заради мен. Няма как човек така. Ама искам да си отговоря на някой да си ходи, особено концето, който тук може да ме обича. Чаре, бе! Сега спокоен. Това е игра в края. Следка е нормално, някой за тип да я пак. Да, пак е чурките пяна! Силянчета! Аз страгам, защото аз трябва да изгоня някой. Аз трябва да го изгоня. Извинявай, не съм по-прем. Трябваше да пиеш. Трябваше да се не пиеш. На нея койпка. Малката виша писи. И си песен, бе. Това е душичка моя. Добра е златна душичка. Тя ме даде роза. Не има роза от салфетка. Не има роза. Не мога. Не мога. Ама ти мълна ли си? Тея. Ма ти мълна ли си? Тея, аз имам коалиция, не... Не мога... А, да спаси котето. Душичка, няма да се разваляш гръняте, ако се върли за котето. Не мога, човек, не мога. Не мога. Ама ти мълна ли си? Тея... Аз аксон! Тея, аз имам коалиция, не мога. Не мога. Или ти го спасяваш, или спасяваш Симеон. Значи, кой е тази, ли ме трябва да падне някой? Ами да, майка му да. Ще гони някой. Ама прецени с кой, че е по-добре. Не искам да гоня, не аз към всички. Не мога да гоня никой, човек. Гадно ми е. Не искам аз да гоня някой. Помогнете ми, имам нужда от помощ. Няма... Тея, милата! Не реално. Спокойно, спокойно. Чай, ще се свърва. Люси му! Абе, някой ми виша как лечи! Какво е смешно! Причината някой да се тръгва! Защо аз трябва? Добре, искаш и да се... Ходят лютинца от купа ли? Нямаше читално да сега на стъгни. Не бе, какво какво ми казваш? Аз искам да ми дадете решение, какво да правя сега, защото... Прецени! Прецени с кой! Няма как да прецена човек! Добре, може ли да ти кажа нещо? Мога ли да ти кажа нещо? Ще ми дадеш ли да си кажа? Прецени! С кой от двамата би било по-добре за тебе и как се чувстваш? Защо загубих? И кой няма да те... Мача не ме слуша. Мача не ме слуша. Това, че вие загубихте, аз трябва да страдам. Тя верно, Николет си говори. Да. Никой не слуша. Аре, искаме да видим какво ще се случва. Как си тече? Котст. Какво се случва? Объркано. Защо?
Еми защото смятам, че ти заслужаваш да бъдеш спасен от мен. Ама в същото време, аз виждам, че Симеон е пълен боклук. Ама явно така се случва, че не знам защо, но имам някаква тръпка към него. Въпреки, че за мен е очевидно какво представлява той. И аз искам да спася теб. И сега малко ми е тъпо, защото не искам от мен да зависи кой ще си тръгне, а то май така се получава. Uh-huh. И ти какво би ми посъветвал? Аз бих те посъветвал да си слушаш сърцето. Ако си мислиш, че със Симеон ти върви играта, си гласови за него, не, остави ми аз да се оправям. Между мен, Йоан, Симеон и Жорката е. Те са в коалиция. О, той знае. А ти всички знаят. С Николета. Тя е ключовият човек тук. Да отидем при нея, да питаме тя как се Big чувства. Бос. В смисъл това вече тук е моя борба. Аз да се опитам да те лиша от този избор. Но в случай, че си стигна от този избор, да се чувствай длъжна. Майко! Да гласуваш за мен, защото първо... Аз се чувствам длъжна, просто това е правилното. Аз съм в принцип и за мен, но това е правилното. Виж как ще го направим? Мен ми хрона какво да правим. Аз стоям при Николета и говоря... Тя е много смотана. Виж, чакай. Тя вика за Николета. Тя е много смотана, честно. Добре, виж, аз си казвам да не гласува за Йоан, да ни обясня, дори няма да завъртам схеми, че той не е честен към нея и тя сега ще... Аз казвам истината. И тя сега абсолютно той не заслужава тя да гласува за него, така? Тя като бебе видяла. Той прави. По-стойностният човек от Велови и искам да дам шанс. Е, по-стойност не е ясно, че е котсто, но... Сега Симеон... Ма няма смисъл между те и който с него нищо няма се получи. Така е, но нали говорим по-свестния. Котсто е за Елена, брат. Буквално. Да. Аз казвам, че ти си по-умен от мен и вярвам, че... Почвам да се убеждавам в противно. Миленки, според мен тя много му се издигна в очите. Сега имат план. Ама тя много му се издигна в очите. Да, сега имат план. Кафе. Аз разбрах. Да отиде при Николета и да каже на Николета, че Йоан ще я предсака, за да може Николета да гласува за него, за да може той да бъде спасен, а тя да гласува за Симо. И може 20 минути. С тея, тя е много раздвоена. Не иска да поеме отговорност по теорията, че е още малко детенце, което изглежда много добре. Сега зависи изцяло от мен да убедя Николета да гласува не за Йоан, а за мен. Мисля, че имам доста добри доводи. Йоан просто използва Николета за играта, в момента в който той наговори едни красиви думи на церемонията и в момента в който се върне Елена, той веднага отиде при Елена, тъй като не харесваше Николета. Проблемът е, че те са в коалиция. Так, ситуацията е следната. Ебати транзишъна! Те иска да ми върне жеста, че и дадох гривна на нея. Иска да бъде... Идеално. Иска да бъде лоялна, да си играе до три години, защото знае, че и аз бих играл за нея. Понеже тя усеща, че го няма... Този пламък помежду ни, а тя го изпитва с Симеон, въпреки че него изобщо не го харесва като човек и така. Това нормално ли? Да, след този разговор, който се прави, тя се двуми. Добре, кажа ми, какво искаш да му? Николета знае той за поетал. Поема отговорност и пита... Ама Николета е шефката на къщата. Да. Всички отиват при нея и чули какво казва. И чули какво казва. Я кажи ми, какво казваш. Да, ама не. Той каза, че трябва да видим как се почувства Николета. Да, точно. Тя е шефката, брат. Тя си направила коалиция. Всички я питат, нея, всички разчитат на нея. Уоу. Аз ти казвам. Не можеш ли да отидеш да говориш с Николета? Козът ми срещу Йоан, преди беше Елена, сега е истината. Той ги очарова, плете се в лъжи, докато аз поддържам абсолютно
добри отношения с всеки тук, изградени на добра комуникация. И съм бил искрен така с всички. Така е, реално. И би трябвало това да се върне. Ако не, здраве да е, аз съм направил каквото мога. Ето какво казвам аз като контраоферта. Няма да се предам. Знам. Ама аз съм дурен да опитам. Иначе, добре, слушам те. Да. Напълно уважавам, че си в коалиция. Напълно се кефля, че си удържиш на думата. И съм напълно окей да ми кажеш, котка, изслушахте. Разбирам те, що не го казваш, но не. И аз казвам окей, но все пак съм дължен да го кажа. Аз, това, което наблюдавах, е, че Иван в началото беше с Елена. Елена го заряза. Да, той дойде при мен и каза: момчета, аз играя играта. Той на теб ти е било ясно. Аз играя играта, тук няма нищо, просто съм дължен да го направя. Той ни го каза на нас. И игра с тебе, каза едни разкошни думи на церемонията, които не ги мислеше на база на това, което ни е казал. Но да кажем, че си го играе за стратегията. Бяхме долу на дивана и той каза: вие да не мислите, че при мен има нещо. Не влезе в никакви детали, не е говорил против теб, коментира само, че помежду ви няма нищо. Мисля, да. Ти си го каза самата ти, че е коалиция. Не е било нещо вън. Но на церемонията говорени неща, които не бяха така, и в момента, в който Елена се върне, той изведнъж скочи при Елена и те веднага те забрави. Аз ще застана зад Георги на първо място, защото реално ядрото ми е Георги. Аз и Георги. Те започнаха двамата. Това да. Нещо. За да може после ние да реално да регулираме кой с кой и кой как. Гледай, и кой разбира. Да регулира си. Тоест, ти не си била предавана от Йоан. Не, в никакъв случай. Това си била част. Не, да, okay, това беше част от схемата. Аз не знам. Да, това е схемата. Сега разбираш ли ме? Добре. Това беше част от схемата. И в такава ситуация всичко, кое как ще стане. И сега му връщаш жест. Да. Добре, т.е. моят единствен шанс е да говоря с тя. Да. Смятам, че сте достатъчно силни като играчи, искал. Нали, това, че аз реално тръгвам и няма продължим играта заедно. Зато искам не означава, да, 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 да е на финал. Тябълки на бургери. Ще се радвам да го гледам. Истина... Да спечели някой. Яки са какво? И е сега даш да му каже... Ама аз ще ти кажа винаги. Ама аз ще го кажа, защото това, това ще тук? Си решил ако? Да си тръгнеш. Не разваля нашите. И аз много вярвам в тебе. Тока е от колан. Естествено. Защото наистина аз наистина искам той, ако се тръгне. Не, не е добре. Ама тя пак пи, беше налива чашта. Гледай, опа, опа! Слава се краката, върти се. Въпрос е, че аз не искам и той седи. Че да ме предадеш по някакъв начин, защото аз ще дам гривната утре за тебе. Няма да те предам. По смисъл, аз пак ще го направя за втори път. Да, знам. Тук... Ама знам, че той със сигурност го... Претелено. Именно, това ще да кажа, че защо присъства на този разговор. И защо Иоан... Въгнах. И защо Иоан е окей с това Николета си даде гривната, а не и каже аз към Елена да ми даде гривна. Ще ми обясниш ли защо? Защо се случва това нещо? Майко. Напрегнах съм много хора направо. Не мога да повярвам. А не, мен тук ме е интересно дали той ще се застъпи. Защото наистина... Съмняваш ли? Да. Докажи ми, че не... Ами да, човек, защото ти се връщаш три пъти при нея, смисъл... О, обаче, тебе почна да се съмнява в това, което ама тя много правилно реагира и виж, че пред Елена и според мен тя нарочно го направила тя да е там. Да, нали? Тя ги да, е... Да. Тя е Николета, брат. Тя е много умна, защото в момента, виж сега, ако тя е сигурна и ако тя, смисъл, ако тя съмнява, че той няма да й даде гривна заради Елена, напълно права е да застане пред нея и да говори. Да. Защото тя така... ще каже, че нали ще нали, играем заедно. Нали сме двамата. Така, и Елена дава гривна. И Елена може да се откаже. Николета дава на котото и Георги стрима както той иска да си тръгне. За мен това... Мигрена имам. Не мога да дишам паниката, така имам. Аз се застъпих доста пъти. А ти, ако... И не искам да ме предадеш. Ако... Опа! Тя сега ти даде гривната си, както смята да направи, при следващата церемония не би си дал гривната на мен. Би си я върнал на нея. Естествено. Опа! Виж го колко е! Чакайте малко. Амен! Това е много ковти ситуация. И мен. Аз просто искам да се знам. Това не означава, че ние с него няма да направим така, че ще няма да имаш гривна. О. Това е много по-различно. Това сме го коментирали, да.
Да. Ние, слушай сега, аз като съм с някой... Ти ми каза нещо. Какво? Ти ми каза нещо, че мога да разчитам, че ти ще ми върнеш гривна. Така е, защото ние ще направим така. Ти ще има човек, повече да ти е гривна. После това, че... Как го извърта с Николета, леле? Въпросът е да останеш... Леле, как го извърта? То може да се стане, че да... Да, ма едно е да получиш гривна от някакъв рандъм, друго е да получиш гривна от него. А защо? Просто Николета не е такова котсто и Йоан да си остане с Елена. Какво е? Защото е, тея не иска котсто да се тръгне. Разбираш какво става? Не, не. Защото Елена няма гривна. Да, тя няма право. Май, топът. И, да и дава. Това е смисъл... Оф. Николета трябва да даде. Линейка. Линейка. Нека линейка в Габрово. Той ще направи Габрово. Гарва, аз да имам гривна. Защото тя ако не ми даде, аз отрезвам. Няма да останеш. Аз защо нямам гривна днес? Оф, човек. Защо? Моля, защото стана последна. Да. Но слушай бе, човек, когато си играш в магичния... Ама, нещото аз ти се доверявам за нещо и... Ама душа, тук ти си нещо доверявам. Нещо не ми те лъжи, както жеш говори. Нещо не те разбирам. Защото аз като се застъпя два пъти газа, мисля, че това ще ме прецака заради теб. Не, защото ние сме коалиция, но лично... Заради теб? Не! Ами да! Ти смисъл мислиш много егоистично по това начин. Да, така е. Мале как я настроят, мале как я нападат. Леле! Тя сега ще се разреве, нали знаеш? За колко пари се хвържава на бас? О, ще се разреве сигурно с никакъв бас не ме хвържа. Дали? Да. Аз мисля, че няма. Пасяла, че даже ти беше изумена, че само да ако кажеш, ама спът... Защото тя също играеш срещу него. Що да реве? Защото не е пребава. Да, само така, че аз мога спася. А не, тя... Ако ще ми котсто и симо. Да. Ама ние нали за това сме коалиция. Ако тя не ми даде гривна. Ако тя не ми даде, аз си тръгвам. Той си тръгва. Знам, че си тръгва. Как ти дам гривна, като съм си тръгнал? Ти очакваш. Ама дай, че очакваш, че нека сме. Ама ти не си тогава в коалицията, бебе. Да. Да? За малко, че ти мислиш само за вас двама. Ти мислиш само за твоя задник. Защото сме заедно с него. Да, ма това не означава, че той само трябва да ти тика гривната на теб. Слушай бе, ние играем всеки за другия. Смисъл, тя явно не може да го смисли. Не знам, мама. Ти не можеш да го смислиш. Това е гостично мисля. Не, тя не може да го смислиш. Не, бе брат, сига пък ти бе. Тя си тръгва. Аз съм най... Ама прави се са, тя не може да сърди, тя няма гривна, която даде на него. Следователно Николет трябва да даде гривна. Той да той остане... стръгва, защото той стръгва. Еми да, тя ако иска той да останеш. Да бе, чакай, че и аз... Ми тя ако иска той да останеш, ще се съгласи. Моля се! Стига да е. Нико! Защото ти днеска беше последна реално, той да си ходи, защото да. Той не мога да приеми гривна от друга. Да. Той може да приеме гривна от теб, аз очаквам. Ама той не може да даде на другата. Той да даде, това означава, че на другата церемония аз трябва да си ходя да заради вас двамата. Да ви кажа чао. Чакай малко. И агресира са. Не, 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 чакай малко, защото Николета... Ама то виж, че тук е много вързано, бе, майко. Те са коалиция, т.е. Николета сега, ако му даде гривна, той хубаво остава, обаче на следващата церемония той няма да си даде гривната на Елена, а на Николета. За да спаси нея. Защото тя го е спасила сега. Тука малко мисли. Не да е. Как ме погледна? Та пъкни, кога съм го виждала. Просто един пък. Не знам дали се случва. Егоистично прозвуча, много грозно прозвуча. Ти не го лисаш. Значи аз ще разклон газа заради вас. И то просто ще ме прецакаме. И ще и биеш от аз, защото... Чакай малко. Смисъл. Ще спреш от урната да не. Не, не си не аз. Ако ти мислиш по този начин, няма да е грозно. Не, какви да го прави? Елена! Това беше много грозно. Просто... Това беше грозно. Ти ни питай, малко да заявяваш. Това беше грозно. Защото ние... Слушай сега, само да ти обясня. Това, че кой ще ми даде гривна, не означава, че ние няма... Или, примерно, ние двамата няма се постараем да имам аз матч. За да остана, когато на позиция се прави на това. Как ти да знаеш, какъв ред се избират хора? Едно, тя си дава всичко и аз... Да, и той е по-шо. Ами, Николета дреме... Виж как се прави, че спита с тук. Инчето. Това коя е мис Гранди ли? А, не, не знам. Има или мис Гранди? Беше неуважително това. Е, мис Гранди, бе. Не, беше много неуважително. Това е Ина. Не знам как ли му се знаеш как... Не, не, оставя. Не, аз... Не, бе, стига 10 пъти го казах, ти. Добре, тя го разбра.
Не с тебе най-добре да си гляш. Тея! Че не само лъжиш. Тея е пияна. Върни, върни, върни! Реплей, реплей! Но само лъжиш и обвиня другите човеца, правиш на тъпа. Много е, защото много ясно знаеш, че говори. И си му беше като, че се направя, че нищо не е станало и ще продължа да говоря. Те са много пияни двамата май. И шоколад ядоха. Те са да никакъв. И ти си пълна игра на мен. Ама то не е. Само за това не искаш, да, защото си за играта. За мълчание ще каза. Ако бях за играта, когато ми сладко нямаше да се доломя, може да не си. Като което си ти и между онзи, който ми е сигурен, който ще избере мен. Дай се колебаеш дали да си живееш емоцията или да играеш скучно, така че аз. Съблича са. Е, сега ще го приби. Директно чаш. Напрегнах са. Ами ти как си игра с кучни ти игра? С кучни хода? И тръпката на третия ден въобще... Бърта епизодът не е интересен. Предния не беше изобщо. Беше много тъп. Аз не това ти обяснявам. Защо тогава не го прия сега? А те е гола ли? Или гащи има? Да, тогава ми беше удобно. Ма, тя не беше ли с пола? Дигната е на корема, е. Защо? Защото е пияна и се карат. Не. Ако ти реално ти... От самото начало. Всичко, което съм сказал от самото начало, ти го казвам и сега. Ако ти това си го чувствал, няма да го говоря, няма да се обяснявам, защото всичко, което имах, ти го казвам. Но ти ако това си го чувствал тогава, нямаше да ти... Не ли се го биеше? Ти го казвах. Не, сега пак ще го наби. Не вярвах, че за любов. Мисля, че го водах. Мен няма го подходи. Но това не е така и харесва. За любов. Не си казах, че си бил стратегически. Да, дойдох с тебе. Е, тогава за си мисля, че аз не съм подходящ партньор за стратегическа игра. Защото ти дойде и почна да се показваш много силно емоциите. И такъв емоционален човек, той не е сигурен за игра. Той сменя решенията, той не може да избира и така нататък. Защото добре, тук те разбирам. И мозъка му. Да поговорим двамата? Да. Да. Просто не знам, не обмислиш ли нещата. Не затова ти казвам, че си малко. Толкова тъпо изглежда отстрани, толкова обидно. Той пак е обиден. Той е вечно обиден, я. И ти кажеш, ама ти как няма да дадеш на менталност? Поздявай, заради те загубих те. Чот не може спие. 17 шопа. Така е. Тя ако няма да си... Буквално му оставаха по-малко, отколкото и спил. Няма да те... Тя това каже, няма да те оставим. Първо сигнална реакция. Ама дама се, но аз ги раздавам... Тя просто е добричка. Тя не е за това предаване. Не, просто се очудих. Нали, аз това казах. Period. Аз не съм казал, че... Това жар сердце на тия ли са? Най-вероятно, да. На кой да ли са? И за Николета. Какво става с тея си му? Искам да знам защо го махнаха. Не ми кажа, че го приби. Тя го приби. Патреон. Уф. Не знаеш, от на кой да я дам? Да, да, то ясно, но тя не я дава за теб. Сега за първи път ще даде за теб. Да, ма Жоро си я даде. Той ме остави аз да спечеля. Какво? Той ме остави аз да спечеля. Жоро? Да, той каза, че така или иначе ще изпуси. В момента, в който дойде друга, защото те ще дойдат други. Не си пари, защото цялото изречение почна греш, защото не съм те избрал, когато си нямах партнерка. Аз те избрах, когато имах партнерка. Избрах те два пъти си... с две различни партнерки. Как си ме избрал? Първата вечер избрах да се забавлявам с тебе, защото усещах тъпка с тебе, докато бях с Алена. Виж как го натиска! Трета вечер, докато бях с Елена, пак избрах да се избрах. Ти казах, че играеш с тази, която е сигурна. Аз в момента пак... Аз избрах да имам тъпка с тебе, не да си играеш да игра с тебе. Аз избрах тъпката тогава и направи грешка. Не за тогава си мислих, че направи грешка, защото как да си играеш... Те е мило, обличи се. На здраве. Също седяхме до късно и се забавлявахме много нещо, което с Елена не мога да бъдя. Виждаш ли да се смея и да се радвам? А тя... Тя каза, че има доверие на Симон Карайо. Да.
милиона. Още 8 милиона. Единствените хора, до които искрено се усмихвам, се радвам се, ти и Ина. Другия епизод ще е церемонията. Е, да. От първия ден. Ето да бях утре, ако се отказва, ти от Анти може да изглежда. Тя майка, няма как въобще да има отношение с майка. Ако се влюбва в майка, това означава, че трябва да я приема детето. Добре. И най-накрая тя ще ме го отнеме, ако реши да ме зареже. Зали, като ме слушаш, можеш да ме питаш нещо. Що свършиха изречението, но че го за принцип, че ако искаш да те слушам, ти ще трябва да ме слушаш. Както се държа с мен, така и аз ще държа с тебе. Що се задържа с тях от началото? Аз не трябва да играя, защото смятах, че Иоанн ще играе с мен. Ще. Ама той да играе за теб, за какво ти е. Те... Още имаш шанс. Ама сега... В принцип ти тази коалиция изхвърчаш веднага, защото... Да, ясно. Те са се събрали, аз го виждам така. Те в момента са най-слабите играчи, а по проста причина, че нямат мачове. Не за друго. Не говоря като качество и такива. Да. Но дори ако вкараме социализиране, Николета първите дни много викаше и всички момчета бяха от нея. Жорката просто нищо не прави. Той просто не се... После им стана... После те им станаха роби на Николето. Да. Аз не съм чехна. Ме те имат страх. Не съм сигурен. Просто смятах, че Иван би си дал... Ето винов мач, който реално аз мисля, че ще си мачне наистина. Ти не мислиш ли? Да. Дале? Аз ти казах, че той искат мен. Не го очаквах, защото аз му вървя по гази и се опитвам да му толерирам цялото мрънкане и начинът, по което се държи като дете. Той каза най-голямата глупост, аз като го питам, що сте се разделили, аз ти казах, че те си има здравословни проблеми. Викам, какви ти откъде знаеш и откъде на къде тия здравословни проблеми ще пречат на връзката. Не е ли просто, че двамата така е казал. Не сте се харесали той? Не, тя мисля, че за всички очевидно. Тя има проблеми с анорексия и аз не съм отговорен за това. О! Той верно ли това го е казал? Тогава, когато говориха за това. Тя дори не го обвини, тя просто му каза, че не е приятно той да говори постоянно за храна. Мразим го, да, нали? Не му каза. Да. Защото този разговор беше абсурден. Тя нито изглежда анорексична, нито не виждам как това е причина. Тя... Аз не му казвам. Стига, бе! Дойде, беше се натежил и каза, той говори само за себе си, е много самовлюбен и аз не го дум. Аз мисля, че цялата къща знае, че той мрънка за всичко. То не е само цялата къща, те всички извън нея знаят. Ама това е забавно. Продуцента му слуба пилешкото филе. Знам, много добре. Очевидно. Трябваше по-рано, трябваше според мен по-рано да играем заедно. Аз също искам да играем заедно. Защото на тази игра, ако бяхме играли заедно, с държави и с работи, аз понеже бях с Николет, аз също играх много на спокойно. Примерно лицеви, нямаше да го бия. Обаче аз също мога да правя 70 лицеви, въпросът е, че той мога да прави 80-90, аз не мога. Аз на 70 съм абсолютно мъртв. Просто освен това, особено на държави и такива работи, никой ти нямаше да кажеш, да. 42 държави. Ми щеше да ме силиш с толкова, ама щях. Можеш, знам. Ми, между другото, пробвах на картата и на 20-та, 30-та почвах да зациклям, така че не е гаранционно. Така че може би щеше да ме надхвърлиш. Но на някакви такива игри и работи... Не, просто човека твърди, че е много... Това не е ти, нали, да знаеш къде са държавите, не те прави интелигентен, но като ми каза, че говори 5 езика... Да, бе, говори. Той е толкова самовлюбен. Той всичко прави, всичко може, всичко може. Ама не, то... Говори той цигански. Ще изброим 100... И ги кардарашки на цигански 15-те диалекта. Малка на бюрото ми имам ламинирана карта на света. И сега само си сядам да си рисувам нещо, да напиша и тя картата ми на света е пред мен и гледам държавите. Да, затова той не трябваше да... Гледам им очертанията. Аз му го казах още на втори ден. Оставяй тия неща хората да ги казват за теб. Ако ги казваш, ти звучи, че се хвалиш сам. И той казва... По-добре покажи това, което... И той миличкият казва, добре, аз съм аз. Не се ли вижда? Не се ли вижда каква форма съм? Както и да е, наистина се отекчих да говоря. Ооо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 оooo
Аз реших, защото аз честно казвам, като влезнах тук, аз наистина си харесах тези. Симона никога не ги няма. И напълно знаех, че е супер опасно, не показва, ама реших, че това ще предизвикателство и приятелите ми супер много. По-добре не! Супер забавно да игра с тя. Просто нещо не предвидих милата, колко лесно се влияе от други хора, пък аз... Те, не знам дали ме успя да ме опознаеш, но аз в момента, в който става такива работи, никога не хода да целувам задници и работи. Далин, водичка ли искаш или чайче? Тъпо май на нея. А искаш и да ходиш да ми легнеш на леглото? Кой е това? Майона е пияната. Оф, защото я пита водичка ли искаш или чайче, надали е тея, защото тея в момента си жива с Симо. За времето, което прекараш тея, дали? Че има много малък шанс и това е аз да се науча много ясно как да ѝ казвам какво искам и какво очаквам от нея и тя да бъде готова да ме слуша и разбира се обратното. Проблемът е, че тя много бързо избухва и аз така губя мотивация да се опитвам да намеря тази връзка с нея. Разбира се, тук всичко може да се случи, една среща може да обърне всичко. Мен все още ме грижа за нея, все още ми е тъжно като плаче. Аз имам една теория, защо тя не изпитва страст към мен. А към Симеон, за когото тя много пъти ми е говорила, изпитва страст към мен. Симеон, за когото тя много пъти ми е говорила колко не го харесва, не го уважава, изобщо не го цени високо като личност, докато на мен много ми се радва за музиката, за културата, за възпитанието и така нататък. А и това е един стар термин. Е, винаги добрите момчета са недооценени, bad boys, винаги са... Какво направиха? Изпраскаха ли? Еми не знам вече как слиза. Грешките му, разбира се, аз не съм... Поне не е погащ. ...ситуация, но така човека с самия себе си се наказва, излизайки с човека, който не е за него, за да си намери някакъв изкривен баланс, за дето с него преди да са се държали добре. Знаеме защо понякога момичетата ходят... Има и... ...лошите момчета казват, защото молката е лошо момиче, но молката е абсолютен сладур, който просто понякога повече залита в крайности. Тя живее много в свой собствен свят и ако се опиташ да я конфронтираш по темата, няма никой от другата страна. Все едно си говориш на страна. Какво случва тук, бе? Какво прави? Как ще се казва този епизод? Не знам! Ти ми кажи как се казва този епизод. Нещо с Николета, нещо с това, че тя владее Николета. Николета президент. Николета... Николета първа. Оставете лайк на видеото, напишете коментар, сабскрайб, последете ме в Инстаграм. Аз трябва да се почина малко, не мога, това много ме напрегна. Благодаря ви, че гледахте този епизод с нас и до скоро!